Когато Бог новоражда чрез духът си твоя вътрешен човек, ти ставаш Божие дете завинаги. Разбирате ли тази огромна разлика между Стария Завет и Новия Завет? В момента говорим за чудото на новорождението, което е била предвечната цел на Бога за нас. Идвайки при Исус, ти ставаш част от тая предвечна цел и промисъл от Бога за човечеството. Алелуя! Нека да продължим. Тъй като този, който новоражда твоя дух и те прави ново създание и ти дава ново сърце, е Святия Дух на Бога, той и този, който продължава да те храни, да те води и да се грижи за теб в твоето всекидневно израстване. Как го прави? Чрез своето слово, или по-точно, чрез откриването на своето слово, или откриването на значението на неговото слово на твоето сърце и на твоя дух, т.е. на твоя новороден дух. Както всяко едно бебе, когато се роди, то е малко и слабо и се нуждае от израстване, така и твоя новороден дух. Твоята плът, в която живееш, твоите мисли, твоите душевни мисли и чувства са все още старите, свикнали да мислят по стария начин. Но чрез обновяването на Святия Дух и на Неговото Слово, ден след ден, твоя вътрешен човек, твоето ново създание вътре в теб започва да расте все повече и повече и да надделява все повече и повече в твоя живот, за да бъде способно да вземе управлението над твоите мисли и действия и над твоя живот като цяло, да хване кормилото в своите ръце и следвайки Святия Дух на Бога, да ходи с Бога в Неговото призвание за твоя живот. Амин. Ще продължим. Следвайте поученията, за да вървим все по-навътре и по-навътре в нещата. Алелуя! Бог да ви благослови!